Полежан в Пирин. В далечината се вижда връх Безбог. Долу-горе оттам дойдохме. Другото не се вижда, по който камъняк дойдохме до тук. Сега това са стражите. В далечината са първенците на Пирин, Кутело и Вихрен. Лифтната станция малко се забелязва. Съвсем в далечината бялото е Синаница. Тук е огромно количество върхове, които не ги знаем точно кои са. Сега насам е... Това е Каменица. После връх Джангал. Джано и връх Севрия. И под връх Севрия е Папазгьол. Или така нареченото езеро или под Вашатка. Нагоре са Кременските езера.